Здравейте, приятели! Както ви бях обещал от миналото видео, продължаваме с задачките от изпита от 12 юли. Там, където свършихме миналия път, беше втора задача от изпита и по-точно детектив Боев. Момент само да си отворя Visual Studio. Аз направих малка грешка, понеже сега в проекта имам Loop Demos, обаче всъщност не е ясно. Решаваме задача от изпит, обаче не е ясно точно от кой изпит решаваме. Обаче на вас е ясно от миналия път, 12 юли 2015. Така че вярвам, че няма да има особено объркване. Дайте да видим, първо се разпишеме в Visual Studio какво се иска. Детектив Боев се казва. Защо не са го кръстили Inch High? Можеше да е по-интересно. Идваме десен бутон. Add New Project. Съответно вместо е ясно 2, 3, 4, 5 Console Application. Идваме Detective Боев. Задължително е хубаво да си ги именувате. Окей, че конзолен Application задължително. Следващото нещо, което искам да направя е нека да си ги преименувам тия. Това ще ми е втората задачка. Тук си бях открил нещо интересно. Детектив Боев е много добър в разшифроването на съобщения. Това ще си го напиша. Няма мога да го напиша. Не искам да ми го преименуваш. Decrypting Messages. Така. Това нещо се прави с цел да може, както вече казах, ако правим след 2, 3, 4 или 5 месеца, съответно го отворите този solution, да знаете какво се случва. В момент само трябваше да се разпише първоначално проекта, за да не ви занимавам в момента. Обаче ще ме изтърпете. Казах, че обичам да си ги форматирам по този начин. По-четливо е. В момента, когато се върна след известно време в този проект, вече е ясно първата задача какво прави детектив Боев, като отворя вътре и ми е ясно, че това нещо се занимава с декриптирането на някакви съобщения. Остана само да зачистя. Както вече ви е ясно, и най-интересната част първа предстои. Сега почваме да четеме. Един ден, значи детектив Боев един ден е получил съобщение от генерал Иванов. Лудница. Знаейки декриптиращия алгоритъм, той поискал от него е секретен агент, който учи C# в софтуне, да напише конзолна апликация за декриптиране съобщението от генерала. Вашата работа е да му помогнете. Тук може без проблем да е или Detective U, или примерно Detective. Като бях малък имаше едно детско филмче. Inch High частен детектив. Без значение, това в кръга на шегата. Това, което ще ви бъде дадено е за кодираното съобщение и някаква секретна дума. Това, което се иска е да вземете секретната дума и съответно да сумирате всички символи от нея, които са ASCII кодове от ASCII таблицата. След като ги съберете, значи трябва да събирате докато не получите само една цифра като резултат.
Абе, това прилича малко като тия на хороскопите. Събирай си тук, нали, ден, месец, година от ЕГН-то, пък после ако се получи двуцифрено, трицифрено, петцифрено, събирай докато не стане едно. Принципа е горе-долу същия и тук в момента имаме един малък екзампъл. Съответно, тия буквички, които виждате, тези чарактърчета, съответно C, номера в ASCII таблицата му е 99. На чарактърчето O, номера в ASCII таблицата му е 111. И така нататък. Съответно продължавате с хороскопа. Тук се получава 411. Съответно, след това събираме всяка една цифра по-отделно, получаваме 6. И това е някаква маска. Добре. Трябва да разшифровате всички символи в съобщението. Тук не съобщават, даже не подсказват, че трябва да въртиме някакъв цикъл по дължината на цялото съобщение и да проверяваме всеки символ от самото съобщение дали може да бъде разделено на маската. Без остатък. Идеално. Това означава, че тук това 99, примерно 99 ще има нещо като модул от 3 равно на 0. Тогава ще се случва нещо, ако ли не, тогава ще се случва нещо друго. Дайте да видим какво точно. Ако е така, ако се дели на маската без остатък, и аз пък тук що 3, ами реално маската е 6, де факто дайте да се върнем пак. Имаме 99% 6, трябва да е равно на 0. В този случай конкретно. Иначе това, което се иска, е чарактърчето да може да се дели на маската. Каквото и число да се получи. И това нещо всичко да е равно на 0. Ще го видим как се случва. Така, ако се дели на 0, добавете маската до ASCII кодът на самия символ. В противен случай трябва да го извадите. Най-накрая трябва да обърнете съобщението и да го принтирате на конзолата. Интересно се получава. Интересна задачка, добре. Това, което ви се казва като input, идва от конзолата. Първата линия ще съдържа секретната дума. Втората линия ще съдържа криптираното съобщение. Това вече ви е ясно, четете го. Това, което са ви казали, че ще подадат, това ще подадат. Не е нужно да се притеснявате, че някой може да ви изпразаля с входа. Инпута ще бъде принтиран на конзолата само на един ред с едно съобщение. Constraints, най-важната част. Съобщението и секретната дума ще съдържат само единствено чарактери от ASCII таблицата. Това отдолу вече не ви касае за момента. Тук имаме някакво примерче. Добре, чудесно. Как се смята, какво трябва да излезе. Освен да се пробваме да го биеме и този път джиджа, друго не виждам. Преди да почнем само, искам да дойда в тази ASCII и да ви покажа нещо. Това, което виждате и тук, не успях да го зумна като хората. Така.
тия червеничките, всичките, които виждате, тия чарактърчета тук, които пише, въобще навсякъде, ако се вгледате, това са символчета, тия символчета ги има на вашата клавиатура. Значи това, което ви казват като constraints е, че ще ви подадат абсолютно всичко, което се намира на вашата клавиатура. Те са до 256, не до 127, съответно като ето тук го виждате като числа. Сега в момента ще ви го обясня, защото може да не ви е пределно ясно какво се случва тук. Да, 255. Обаче това, което е, че те едва ли някой ще си прави труда да подава точно такива чарактери. Не би трябвало да се притеснявате за тях. Това, с което ще се играе, е това, което го виждате тук. Ще се опитам лекичко да ви го обясня, за да не ви е толкова трудно да си го представяте. И това, което искам да направя първо, е, че в даден момент, когато искате да принтирате нещо на юзера, то изглежда по един начин. Когато искате да принтирате, да кажете на компютъра какво точно да направи, то се случва по друг начин. Какво имам предвид? Нека да имам някаква буквичка, която е примерно буквичката Z. В момента, в който реша да я изпринтирам, на конзолата естествено излиза буквичката Z. Да, обаче, в момента, в който натиснете право на вашата клавиатура Z, нека да го направим и това, char letter from input е равно. Сега в момента най-важното е да си го парснем правилно към char съответно. Конзолката, това вече сигурно е до болка познато, или ако не ще ви стане, няма да се притеснявате за това нещо. И сега в момента искам да го изпринтирам. Така, Ctrl F5, това е Z, в момента ме чака за input. Натискам Z, изпринтира Z. Това, което е най-интересното, дали ще го напишете така, или ще го вземете от конзолата, е едно и също. Защо е едно и също? Защото в момента искам да кажа следното. Примерно int char to number е равно примерно на letter, което ние си го знаем, че не е Z. Казвам CW char to number. Това между другото, извинявам се, не съобразих да зумна малко. Това между другото, този char to number, много внимавайте когато поставяте цифри. Има си naming convention, които просто трябва да ги спазвате. Не мога да го направите примерно тук 2, или да реша примерно да го направя, да си направя някаква променлива тупак, което не че е невъзможно, примерно с подчертавка отдолу, и сега в момента може и да успеете да я принтирате точно тупак. Ама това не е препоръчително да имате такива променливи. Сега просто за шоуто ще ви покажа, че работи. И вижте какво се случва. Z, аре, 122. Какво е това 122? Ами не е ясно. Това, че сега в момента ще се върна. Ще кажа така. Аре, char. И за да може да разбера какво точно се случва тук, ще си го направя по този начин. Char
Z is the number, две точки, Ctrl F5. Z аз не го изпринтирах. Точно така. За какво ми е тази запотайка? Заради плейсхолдърчетата, защото съм свикнал да си ги правя винаги с плейсхолдърчета. И ето. Char Z is the number 122. Супер. Нека да покажа нещо друго. Ще го изкарам пак. И като дойда тук в ASCII таблицата, само да ви покажа. Не така бе. Като дойда в ASCII таблицата, търсиме се Z. Ето го малкото Z. Така. И ето го. 122 е Z. Между другото правите разлика, понеже малкото Z и голямото Z държат различно число по себе си. Как мислите, примерно, вашия компютър разбира точно кой символ сте натиснали, за да може да го покаже? Под него стои число. За какво му служи това число? Това число му служи в момента да изпрати така наречения binary pattern на вашия процесор, който знае какво точно да прави с това нещо. Какво имам предвид? Мога да кажа така. Конзола CW така. Искам да ме обърнеш. Сега в момента ще го изкараме в binary код. Да ми изкараш char to number в двоичен формат. И като го стартирам и му кажа примерно Z, вижте какво се случва. Това нещо е binary pattern, който вашия компютър разпознава. Той не разпознава нито char Z, нито това нещо 122. Единственото нещо, което разпознава е това. Компютрите работят само с нули и единици. И в момента, в който той получи като инструкция това нещо, той вече знае, че той отговаря или на числото 22, в смисъл не или, че отговаря на числото 22 и съответно, ако е обърнат към char и искам да го покажа на юзера, съответно мога да видя и неговата ASCII репрезентация. Надявам се това горе-долу да се изясни. Искам да го покажа с нещо друго интересно. Този пример като цяло не ми хареса много. Обаче тук имам нещо интересничко. Нека да сложа един encoding. console.output encoding е равно encoding UTF-8. Това вече, работите ли с чарактери, задължително го правите това нещо, защото някой може да не ви се показват. И вижте сега какво ще ви кажа. Ще ви покажа. Char smiley е равно на 9786. Мисля, че така беше. И то ми го подчерта. И вижте какво ми вика. Не може да обърнете source type int to target char. Значи, за да мога да изпринтирам едно число към character, аз просто трябва да го касна към такъв тип. Кастването е задължително, за да може Visual Studio от компилатора да се усети, че трябва да ми изпринти някакво character. И вижте сега в момента, като му кажа, я ми го изпринтирай това смайли. Ctrl F5. Искаш нещо. Ето. Нали? Това нещо го няма на вашата клавиатура. Определено. Обаче, вие може да си го изпринтирате без проблем. Стига да знаете кое число стои отдолу. И ако реша, примерно, да му кажа, дай да ти видя и binary патърна,
какво подаваш ти на процесора, за да знае той какво точно се случва, какво да смята. И по същия начин, като му кажа convert to string, смайлито, към двоичен код и в момента вижте какво число се получава. Това знае, че това binary pattern отговаря на това смайли. Нищо сложно няма, просто ако нещо не схващате, поиграйте си. Изобщо няма никакъв проблем да експериментирате. В момента мога да ви покажа също, че примерно ще си вземем някакво число от конзолата като input и ще го изпринтираме като character. Може да кажем int num, много глупава променлива, ще парсна това, което ще ми се подаде отвън. И да видим какво ще се случи. Сега, int num, ако искам да го изпринтирам като character, трябва задължително да го касна отново. И това е, дайте да видим какво ще се получи. Сега в момента ме чака, мога да му кажа правилно 37 и това в момента ми принтира процентчето, което ви е на клавиатурата и може да го видите точно на петичката, би трябвало да е. Виждате, че то просто си знае какво точно стои под съответния character. На 98 ще ми изпринтира B и така може да се играете колкото си искате и да видите, че наистина тия неща работят. Защо го казвам? Защото в тази задача в момента, в който ги смятате тия, добре, дайте да видим в код какво има. Примерно Ctrl F5, натискам малкото C и това ми вика exception. Що? Ето тук може да го видите. Input string ето was not in correct format. Какво иска да ми каже това? На линия 16. Това означава, че не може аз тук на линия 16 тук така правилно да искам да парсвам число, пък да му подавам съответно някакъв character. И сега в момента просто трябва да си го обърна към character, да си го парсна. И това, което ще направя тук е просто да го изпринтирам вече самия character. Натискам Ctrl F5, C, C. CC, защото в момента принтираме character. Ако искам да му видя числото отдолу, трябва да го касна съответно към числото. Надявам се, че не ви обърках тук и не ви изгубих. Ето, 99 е числото, което стои под буквичката C. Това е точно това, което виждате, което ви дават като пример как да се сметнете съответно. Това би трябвало да е secret кода. Така, дайте да вървим напред и ще обясняваме тези неща в движение. Сега, за да не си играе всеки път да му подавам някакъв да копирам от тук, ще взема да си хардкорна тия в кода и като приключа вече, ако изкарам това, което се иска от мене, тогава вече ще го променя. Слагам ги тия двете неща и казвам така string secret word. Тук поне имената са малко по-смислени. Равна C# и това беше string and как беше, забравях го това. Secret word encrypted MSG, мисля, че е добре. /
слагам сигурно. Просто си ги хардкорвам, за да не се налага абсолютно всеки път да копирам. И тук, както обещах, както ви казах, извинете, си ги разделяме тия неща просто на няколко части, за да мога да се ориентирам аз в случая какво пише и какво не пише, и къде трябва да го пише и къде не трябва да го пише. Просто се ориентирам по този начин, какво се иска от мене. Знаете, че определено се тествам задължително. Тествайте се задължително дали сте си взели правилно входа, което е Secret Word, и следващото, което ще изпринтираме, Encrypted Message, Ctrl F5. Ето, това е. Входа не върви, от тук нататък изобщо вече няма да се притесняваме за вход. В момента, в който този пример не тръгне, просто тук ще дойдем и ще кажем примерно console.readline, за да може всичко това нещо да мине в GG без проблем. До тогава просто, за да не се налага всеки път да ги пускам през конзолата, ще си ги тествам така, малко по-бързо ще стане. Добре. Какъв е следващия момент? Първото нещо, което трябва да направим, е да вземем секретната дума, тайната дума, и да сумираме всички символчета, които са с ASCII код отдолу. Така. Това, което искам в момента да направя, ако някой от вас не знае, самия string си има дължина. В момента, в който натисна F5, ето, той има точно две символчета, колкото са и тук. Няма лъжа, няма измама. Понеже сега в момента искам да тествам, значи може да го направим по същия начин. Едно хубаво съобщение, защото така да ни излиза едно прилично съобщение, в което да се ориентираме какво правим, какво не правим, какво трябва да правим и какво не трябва да правим. Обичам си изкарвам такива съобщения. В момента, в който всичко ми върви, връщам се назад в кода, коментирам и не се занимавам повече, пускам в GG и съм сигурен, че абсолютно всичко ми върви. И мога да кажа secret message lngth is placeholder, и сега в момента, като му дам Ctrl F5, имаме много прилично съобщение, даже какво to symbols, два символа. Това нещо мога да го направя по същия начин и за encrypted message length и тук просто да го заменя с encrypted. И ако реша да го стартирам, ето, encrypted message length is 19 символа, secret message 2 символа. С каква цел се прави това нещо? Ами в случая с никаква цел, обаче искам да ви го покажа, че може да си извадите дължината, да си ги тествате тия неща. Тествайте се колкото се може по-често, ще спестите много главоболие по-нататък в кода. Така. Другото нещо, което се иска в момента е от вас да се усетите, тук подсказката беше, циклете върху съобщението. Значи, това, което ви казват в случая е, че със сигурност без for цикъл няма как да мине тази задача. Защо? Защото вижте, че в един момент ви подават два символа, в друг момент ви подават 3 символа, тук отново има 3 символа, може да има и един символ,
като цяло може да няма. Въобще просто няма да минете. Вие няма как да сте сигурни, че този лент тук ще е точно 2 символа, 3 символа или 5 символа. Така че най-сигурното е да си кажете един for цикъл и откъде до дължината на secret word. Като цяло по същия начин точка length и то това знае, че два пъти ще трябва да изпринтира едно и също. Просто трябва да завърти толкова пъти, колкото му е дължината на самия secret message. Тук е 2 символа, в момента ако тук напиша още нещо, то ще ми каже ето, message ми е 6 символа и в момента какво правя? 6 пъти правя една и съща операция. В случая тази операция е да ми принтира някакво съобщение. В този случай, в който ще решаваме задачата, ще имаме малко по-друга логика. Какво се случва тук в момента? За да мога да се взема, както ви показах в началото, за да мога да се взема числото, което стои под самия character, под това голямо C, аз трябва да се направя една променлива, в която да ги държа, примерно secret word char, която на какво ще ми е равна? Тя ще ми е равна на secret word от i. Това е малко, това ще го учите ще ви го обяснат в следващата лекция, когато са Advanced Topics. Обаче в случая това, което казва, тук специално, чакайте да го нагласа, тук в това i ще дойде това c. После, когато се завърти самия цикъл, свърши каквото върши, той ще дойде отново тук. Това и ще се увеличи и вече на това място на i ще стои c. Ако тук правилно имахме Пешо и Гошо, то на всяко завъртане на цикъла, колкото и дълго да е самата дума, то всеки път ще идва тук и ще се залепя на всяко завъртане по една буквичка. И в случая всеки път, когато се залепа тази буквичка, аз ще се обръщам към число. Добре, дайте да видим какво се случва. Сега в момента ще го изпринтирам. Искам да кажа, secret word char, Ctrl F5, то се чуди малко и в момента какво стана? 67-35. Какво е това? Да дойдем тук. 67-35. Ги търсиме. 35. Така ли бяха? Чакайте, че нещо изтървах. Да, така бяха. Ето го DS-а. 35. А на 67 съответно стои C#. Значи тук горе-долу в смисъл тървали правилно. Ако реша да напъхам още нещо тук, като го стартирам и то ще ми ги изкара абсолютно всички числа, които стоят под този character. Няма да се играем да го сравняваме, доверявам му се на компютъра. Все пак е изчислителна машина, върши с работата добре. В момента ние се свършихме наполовина работата с тази секретна дума. Само че не пазиме абсолютно никъде сбора от самите цифри. Това, от което се нуждаете, е една променлива, която ще я кръстиме sum. И която първоначално ще е равна на 0. Това, което се иска, ще го закоментирам това,
е тук просто отдолу на всяко завъртане тая сума да се увеличава с Secret Word Jar или да се увеличава с това число, което изкочи на съответния character. Защо примерно това нещо не е вътре, примерно е тук, защото всеки път на всяко завъртане, нека го пусна, на всяко завъртане, аз пък не го изкарах като резултат, на всяко завъртане това нещо, то даже няма и да го види. Просто скопа няма да му позволи. Скопа, всяка променлива си има скоп. Това са ви казвали по време на лекции. Те живеят точно между скобите, които са декларирани. Това означава, че тази променлива, каквото и да има в нея, каквато и стойност да държи, тя държи само и единствено тук между тия двете скоби. В момента, в който прочетете този цикъл се свърши работата и дойдете право някъде тук отдолу, вашия код да продължи, това нещо просто не съществува. Става е така. То се е свършило работата и е живяло само в този скоп, в този код блок. За да мога тази променлива да я ползвам и някъде по-надолу в моята логика, съответно аз я изнасям отвън. Така мога да я кажа съм и то го вижда. Обаче ако искам да принтирам примерно Secret Word Jar, Secret Word Jar, ето какво ще ми каже, Cannot Resolve Symbol, Secret Word Jar. Той просто не може да го види. Затова я кажа, че Cannot Resolve. То съществува ето тук, между някакви кадрови скоби, ето ги, и просто не може да излезе от тях навънка. По никакъв начин това не може да дойде тук. Просто му е забранено от самия език. Това, което искаме да видим сега, съответно е дали получаваме 629, не е отговора, който очакваме със сигурност. Ctrl F5, 102. Едва ли има вече за какво се притесняваме тук. Чакайте, че аз много се оплетох с тия конзоли. Идваме. Тая картана направо. Откъде се появи, не знам. Нещо натисна. Аре, сега пак мишката ми я няма. Добре. Его къде е? 102. Значи движим се в правилната посока. Дайте тогава да го пробваме тогава с този код. Ето тук горе в примера. Значи трябва да ми изкара 411. Като дойде като хардкорна. Коде. Ctrl F5. Ето. 411. Мисля, че това нещо се оправихме с него, как да си прочетеме съответно секретната дума, тайната дума и да си изкараме някаква сума от нея. Сега, най-интересната част, на която трябва да обърнете тук внимание, е, че ви се казва, че трябва да смятате, докато резултатът не е само една цифра. Как ще стане това нещо? Малко е трики. Съответно аз ще го проверя по този начин. Между другото, тук в ASCII таблицата не знам колко чарактера могат да ви подадат. Обаче в случая ние ще го изтестваме само до 3 цифри, понеже не знам дали ако примерно решат тук да ви подадат
някоя така дълга secret word, тогава резултата ще набъбне. Обаче ще гледаме в GG, ако изгърме, тогава ще му мислим. В момента ще си представяме, че ще играем само до 3 цифрени числа и няма да е повече. И в момента мога да му кажа следното. Какво правиш, бе? Така. If sum е по-голямо... нещо се бъгна този идиот. Е по-голямо от 99. Що трябва да е по-голямо от 99? Защото правилно, ако имам числото 100, съответно това, което трябва да направя е да събера 1 плюс 0. То не беше този добър пример с това 100. Имам R101. Правя следното. 1 плюс 0. Почвам да играя карти Таро. И съответно това ми е равно на 2. Нали? Затова правилно, ако е 100, да може и по-голямо от 100. В случая аз ще си го направя, за да мога да си ги екстрактна тия неща. Мисля, че ще ми е по-удобно по този начин. И какво се прави в този случай? В една от лекциите дайте да бръкнем към моя колега Боян Тодоров. Той беше направил една много добра задачка. Отиваме в GitHub. Ето къде си е. Боян Тодоров. Така. Търсим C# може би. Conditional statements. Чай сега къде беше? Conditional statements. Ще се забатача аз сега тук. Но да се надяваме, че няма да е Боян Тодоров. Къде се е репозиторията? Ето. Софтуни. Идвам тук. Оператори, експрешени и стейтменти. Не. Conditional statement. Number as word. Това ми трябваше. Така се смята. За да не се чуда. Ако не отидете в Google, търсите, питате как да се екстрактнете съответно единиците, десетиците и стотиците. И това, което се иска от вас в момента, малко тук ще го читнем, обаче за да може да се го изкараме, ето тук съм. Просто това число вече, което сме взели, ще вземем да го разцепиме и да видим какво ще излезе от него. Така. И тук мога да кажа правилно, тествам веднага. CW. Даже ще си ги надпиша. Може да се строи малко досадно. Това, че трябва да разписвате постоянно. Обаче на изпита, просто ако не си тествате всеки ред, смятайте, че сте загубени. Поне за тези от вас, които не се чувстват толкова уверени, тествайте. Тествайте абсолютно на всеки ред, за да сте сигурни, че абсолютно всичко ви минава по правилния начин. Иначе след 10 реда написане код, ако не е естествен, ще имате да се чудите откъде гърми това нещо, на кой ред се оплаква, пък той показва там някакъв exception, че фърлял на 50 ред, пък вие на 38 нещо сте не сте направили както трябва. Да си ги тестваме, поне да видите как става, пък вече там нататък вие си преценяте как точно ще ги правите нещата за по-напред. Ама това е удобно. За тези от вас, които не могат да боравят с дебъгера, нали? Това начин е
по-приемливия. Така. Дайте да фърля един Magic String тук да раздела малко логика, да не ми се лепат толкова. И ето. Това мисля, че е повече от добре. Това, което се иска. Опа. Това, което се иска. Това сме направили. Еги единиците. Еги десетиците. Еги стотиците. И мисля, че е перфектно това нещо. Някакво да се притесняваме. Изкарахме и тая логика. И какво се иска от нас? Сега. Тук вече след като съм ги изкарал, нали? Това ще го оставя за момента. Мога да кажа следното нещо. Сума ти вече ще се равна на 0. Защо? Защото вече ние пазиме това, което ни трябва в съвсем други променливи. И сума в момента ти ще се равна на hundreds плюс tens плюс ones. И дайте да видим какво се е превърнала сумата. Ctrl F5. Това върви. 3. Я да се проверим тук. Да. Ето го. Мисля, че този път го оцелихме и тук. Ето. Той веднъж си беше 102. И го въртиме докато не стане едно число. Значи някакво се притеснявате. Мисля, че тук се получават нещата. Нали ви казвам, единственото нещо, което ме притеснява е ако влезе някакво число, примерно както е тук и не е 101, ами е 100 и нещо си, е такова. Тогава какво ще правим? Не знам, ще го мислиме тогава. Другата част, която може би ви е интересна, що примерно тук го занулявам. Не мога ли примерно да си го изкарам тук отвънка и да му кажа тук да си 0. Сега ще ви дебъгна да видите какво точно се получава. Да, ти ме гърмиш, защото експектваш какво? Къде? Да. Сега ще го дебъгнем и в момента, в който подпали това нещо, виждате тук какво се пише. Сега ще го закова. Сумата е 0. Що? Ето. Защото ние още от тук сме казали, че е 0. Ето. И тя просто тук няма как да провери. Сега в момента ще видите, че като натисна F11 и това нещо просто ще излезе. То ще дойде тук отдолу. Просто изобщо няма да влезе тук вътре в тялото на if-а, защото това условие не е спазено. F11. Излезнахме. В момента сумата принтираме 0. F11 и така. И това, което получихме е кръгла 0, а не 3. Просто защото това, което трябваше да направим е да се занулиме самата сума, която търсим. Какво искаш да е? Да се занулиме самата сума, след като сме изкарали абсолютно всичко, което ни трябва от нея. Сега. Обаче ние трябва да направим още едно нещо. Ако примерно тук в случая беше ABC, Ctrl F5 съм равно на 0, да. Забравя съм да махна. Ctrl F5. Така. Тук, както виждате, ние ги изкарахме веднъж. Обаче след като ги събрахме, получаваме съвсем друго число, което не е единично, както не се иска по условие. Това, което трябва да направим е малко copy-paste
Съответно, мога да кажа следното. If sum е по-голямо от 9, какво ще направя? Трябва да направя това нещо. Сега в момента даже няма да го мисля дали е правилно или не е. Направо си го вземам. Работещо е. Дайте да видим какво се получава. Един Magic String трябва да фръкне тук пак. Направо ще се го копирам. Малко да разграничим логиката. Ctrl F5. Мисли. Взе си 5 и 1. Единственото нещо, което остана е да ги събереме. Е по този начин. Значи това е готова работеща логика. Просто единственото нещо, което трябва да вземете, да си копирате всичко това нещо, да си махнете каквото не ви трябва, за да може да си изкарате. Защо не ме? Да, пък защото няма кой да го изпринти. Ето, 6. Мисля, че това нещо го получихме. Някакво се притеснявате вече. Тук сте отиграли всички случаи, които са ви дошли на ума. Когато е как се каже, единици, десетици, стотици. Тук когато имате десетици, така може да си го отделите, да си го знаете. Прямо когато е 11. Какво ще имате? Тук ще имате 1 плюс 1 равно на 2. Това е. Няма какво друго да ви притеснява. Това е логиката. Хванали сте всичко, което ви е дошло на ум. Така че остава да вървим напред. Маската в момента, така наречената маска, ето я, сме я копнали. Така. Да, какво се искаш по-нататък? До тук с първата част на задачката, то даже не знам дали е първата, обаче с първото условие на задачката, мисля, че се справихме добре. Това тук в момента, да не ме бърка, че е някакъв дабъл, някакво число. Това са просто, както ви показах, ASCII таблица. Чарактърчета от ASCII таблицата. Ето. Ctrl F5. Това ще ми покаже съвсем някакви други числа. В случая, нали, за да не си играя да ги показвам, нулата е чарактърче от ASCII-то. Ето я къде е. Тя е равна на 48. Точката е равна на 46. И какъв беше другия символ? Е петицата като число. Я търсите тук. 53. Стига. Откъде изкача тая, не знам. Сигурно съм копнал някой вирус на този лаптоп. Няма да се очуда. Така. Следващата част. Така, маската сме я хванали. И казваме сега. Трябва да декриптирате всички символи в съобщението. Циклете върху съобщението и проверявайте абсолютно всеки символ, всеки ASCII код на символа, дали може да бъде разделен на маската, без остатък. Сега, преди да продължа с следващата част тук от условието, какво трябва да направя аз? Трябва да е един for цикъл, точно като е тук. Само че този път нашия for цикъл няма да е до secret port, а ще е до encrypted message.
което е encrypted message, мисля, че беше... Колко беше, след малко ще го видим. Това, което се иска от нас е да направим един for до encrypted message.length. И какво ще прави това нещо? Ще казва ха-ха-ха. Ctrl F5. Ето. Encrypted message 19 символа. И това нещо 19 символа ми се смее и ма прави на 2,5. Защото си мисля, че аз не мога да сметна какво се случва. Така. Това, което трябва да направите в момента, ако спомняте в началото, ви казах как да се обърнете, как да си вземете съответно числото, което стои под съответния характер. Това, което се иска, е да кажете следното. Имате една променлива от тип int, която ще е примерно decrypted letter е равна encrypted message и това няма смисъл да ви го обяснявам пак. Разбрахте как действа. Просто на всяко въртене тук на този цикъл, то просто ще се подпъхва по една буквичка от самото изречение. Може да са 50 буквички в изречението, на 50-те завъртания. Аз пък това го направих. На 50-те завъртания, то ще се подпъхва винаги една буквичка тук, която съответно ще бъде обръщана към някакво число. Това не трябва с цел, защото в момента искаме да делиме, нали, като по условие не се казва, циклете и проверяйте дали ASCII кода на символа може да се дели на маската, без остатък. Супер, за мен ми трябва число, което да може да се дели. И аз мога да кажа следното. Гледай какво правиш, бе. Мога да кажа така. If decrypted letter делено на sum, може би трябваше да е mask, ама понеже събирам числа, ми е по-удобно да ми е sum. Така че в случая не се бъркайте, това е маската. Променливите, вие си им давате имена, давайте си им това, което на вас се струва най-доброто за момента и това, което вие се разбирате, за да може да си следвате логиката на кода и така нататък. If decrypted letter се дели, дайте да видим какво беше тук, без остатък, ако е така, добавете маската към съответния код. И хубаво е, дайте преди да правим каквото правим, да видим дали въобще нещо ще успее да излезе от тук. CW decrypted letter. Мисля, че е крайно време. Написал съм 4 кода, 4 реда, мисля, че е крайно време да тествам. Ctrl F5. И какво се случва? Супер! Тук излизат някакви числа, ала бала портокала и ми ще излизат естествено, защото тук трябваше да се направя Magic String да следващата част от логиката. Не се плашете, че стават толкова много редове. В един момент, в който всичко ви тръгне, ви казах, минавате за коментарите това, което не ви трябва, тръгва ви задачата, изкарате те точки, излезате, пушите една цигара, пиете 2 бири и се връщате да изкарате 500 точки. Някакво ви притеснява. Decrypted letter, обаче тук мога да му кажа следното. Един плюс ще конкатенирам сега. Защото така нещо
не ми се изясняват нещата. И тук мога да му кажа какво. Я да те видя кой character стои тук. И за да съм сигурен, тук мога да кажа encrypted message. Що? Сега ще ви покажа. Ето. Значи съответно, какво влезна тук? F се дели на това 3 без остатък. Ото се дели съответно. Хванало е следващия F. Хванало е следващото O. Его C-то. И съответно L. Не са малко тия, дето се делят на 3 без остатък. И това, което трябва да направим сега, е това 3 да го добавяме към съответното число. В смисъл, трябва да стане от 102 на 105, 114. Добре бе, ще тествам. Така. Какво мога да изтествам? Мога да изтествам последния начин. CW decrypted letter плюс sun, съответната маска. Като го натисна, то става ето. 102, 105. Значи, хваща маската правилно. Ето, супер. Много добре се получава. Какво мога да направя? Освен тук да кажа един else, ако не се делиш по модул дай да те направя маската, защото да не се бъркам и аз. Така. Ctrl-RR. И това ми го променя навсякъде. И мога да му кажа следното. Така. Това ще се го взема. Така и така съм го разписал. И единственото нещо, което ще променя тук е, понеже трябва да изваждам. Ето, минус. Ctrl F5. Взеха се получават тук някакви неща. Ала-бала портокала, 104 минус 3, съответния хаш, който го няма. Отиде къде отиде? И ми работи. В смисъл, ето тук, от което се дели, става 114, 100, което не се дели е 97. Правилно работи, колкото и да не ви се струва. Това, което се иска от нас в момента, е да вземем да изкараме самите чарактери. Това, което може да направим е следното. Сега, веднъж кастваме чарактера към int, сега в момента трябва да кастваме int към чарактер. И мога да му кажа така. Char decrypted char е равно на decrypted letter плюс маската. И като го затворя, то ми се кара, защото ме вика cannot convert source type int to char. Това го видяхме още в началото. И за да не се чуете, защото така абсолютно всичко се пише на C1 като в първи клас, просто защото в този момент, когато го напишете по този начин и Visual Studio ви го подчертая в червеничко, трябва да сте наясно, че има нещо, което не сте направили, и това е съответно да каснете. Тук иска да кажа в скобички да си.
да са скобички. Това нещо поводя. Ще иска преинстал и ще се оправи. Така. Дайте да видим това Decrypted Jar. Дали ще... Гледай какво правиш. Decrypted Jar. Ще махна този else за момента. Стартирам. И това, което очаквам да видя е следното. На 115, където беше. Добре, може да го направим по този начин. Decrypted Jar. За да е по-ясен, Decrypted Jar. И по този начин в момента мога да кажа така. Кастам така mint, защото той тук горе е character. И ще му кажа, искам да те видя като число. Ти character. Decrypted Jar. И тук просто лекичко ще се поиграя, само да го форматирам. Това е конкатенация. Значи ако сте си играли, изобщо няма да имате проблем тук с това как да си изкарате. И ето. 102 в момента от F се е превърнало на 105, което е I. 111 от O в момента се е превърнало на 114, което е R. Това ако работи, единственото нещо, което се иска е това нещо да вземете да го приложите още един път, само че с изваждането. Какво иска да се направи? Или мишката ми заминава, или това нещо се наблъска с вирус. Тук вместо е в тази част, в която не се дели, ето го. Тая част, в която тук правилно не се дели, не може да влезне, той идва и тук и се иска това нещо да не го събирате с маската, а просто да го извадите от стойността на самия character. И в момента, ако го подпаля, имаме разнообразие от буквички. И аз му вярвам, че е така. Единственото нещо, което в момента може би се иска да видим, е да вземем да форматираме малко тия неща. В момента ще ги закоментирам, за да не бъркат. Е така. И ще си кажа следното нещо. CW. Само че понеже искам да ги принтирам на един ред, ще искам Decrypted Jar. Също ще направя тук Decrypted Jar. Ctrl F5. Я да видим сега. Нещо не ми направи нещата както се падат. Защото Jar, Decrypted Jar. Нещо аз не го направих както се пада. И би трябвало... Да. Console Write. По някой път стават и такива излагации. Console Write. Ctrl F5. И в момента виждам... Нищо не виждам. Защото тук съм забрал едно много важно нещо. В момента, в който цикъл мине един път,
който този цикъл се свърши цялата работа. Аз просто трябва след като излезна от него, за да не ми се лепи тая глупост. Press any key to continue. Ето го. Аз трябва просто да кажа ето тук накрая. Ено CW. И ето какво се получава. Това, което получих. Сега ще се върна нагоре и почвам да зачиствам, за да не се бъркаме. И това, което получаваме е този стринг. Единственото нещо, което трябва да направим е да го обърнем. Сега, може нищо да не ви говори това в момента. Сега ще я подскажа, защото аз горе-долу като цяло го усетих. Но, ето. Това е точно ако си играете на огледало. Software University. Това е добро. В смисъл, взели сме си го. Ясно е, сега трябва да се погрижиме как да вземем да си го обърнем това нещо, за да ни излезе това, което се иска. И първо да се върна и да закоментирам тия неща, които няма да ми трябват. Това няма да ми трябва. Това няма да ми трябва. Изобщо не се плашете. Даже е препоръчително да тествате тия неща, да ви останат в кода до някога. Ако нещо бърка, идвате, разкоментирате каквото има да разкоментирате каквото има да разкоментирате тук и виждате как въобще се движи логиката и така по-бързо ще превключите. Тия сега в момента не ми трябват. Ми станаха малко повече редове, обаче при положение, че някои от вас се притесняват с дебъгването, мисля, че това ще има много полезен начин да се оправят. Ctrl-C. Добре, да, що изкарах тук от 0.5 изкарах Software University като Software University. Secret Message. 3 символа, 147. Това нещо малко ме съмнява, понеже 147 102 от 0.5 трябваше да изкараме до маската. Да, ще видим какво стана тук, защото аз малко не му вярвам на това нещо. Искам да видя ето тук колко се е получила маската. Това ще го разкоментирам. Ctrl F5. Маската е, тя е 3. Да, то затова е излезнало. Който го е писал, тук им намерихме малко бъг. С един и същ, с два различни... това е бъг вече. С два различни secret word-а може да разбиеме това съобщение. Супер тайното съобщение. Би трябвало да може един ключ да отговаря съответно за едно съобщение, иначе просто пускате един рандом генератор да върти и в един момент това нещо вече е разбито. Интересен казус. Чакайте да си го върна това нещо, за да няма после да се чува какво се случва. Така. Докъде бяхме стигнали? Да се закоментираме това нещо. Друга къде трябваше да закоментирам? Тук горе. И ако стартирам в момента Ctrl F5, трябва да виждам само това.
Значи това, което се иска от вас е точно този ред. Как ще продължим нататък и ще го обърнем на това нещо, може би е най-интересната част. 1.15, добре се движиме, защото реално за решаването на една такава задача 1 час определено ще си иде. За тези от вас, които друг път не са решавали такива задачи, не се плашете, действайте, просто решавайте. Нещо, ако зациклите, отидете, изпушвате една цигара, връщате се обратно, продължавате и така нататък. Определете си общо взето по около час и половина на задача. Ако сте решили да решите 3 задачи, отделете им по 2 часа. За тези от вас, които решават по-бързо, няма какво да ви дам съвет, вие си имате стратегия изградена, така че вие не сте от хората, за които трябва да се притеснявам, защото със сигурно ще си вземете точките. В момента това се прави за абсолютно всички, които отидат там да се борят с себе си, където има една дума. Добре, стигнахме до най-интересния момент. Сега, какво да правим в случая? Как да вземем да завъртиме тия неща, които принтираме в момента? Има няколко начина, в които тук може да въртите цикли, които да са наобратно, с минусови стойности, глупости, щурти. Малко е кофти. Аз мога да кажа така. Има в лекцията по Advanced Topics ще бъде споменато, че може да се направите един лист. Какво представлява листа в програмирането? Представете си, че той отговаря точно на реалният лист. Това стана много криво. И във вашият лист имате редове и когато кажете примерно на този ред ще имам буквичката Т. На този ред примерно ще имам... Що не пише, бе? Ще имам буквичката, гледай, Т. Не иска да пише. Ще имам буквичката примерно Г. Тук ще имам 2. Тук ще имам Щ. Така. Тук ще имам примерно Ю. Така мога да ще ги добавят. Просто с една много простичка команда, която се казва .add. Това сега в момента ще го покажа как става. Това е най-лесният начин, който в момента ми идва на ум. Ще ви го покажа как става, но просто ще не свърши работа за нова бройки време. И казваме така, синтакса му е следния. Лист. Искам да си направя един лист от чарактърчета, който ще се казва как? Ще се казва Decrypted Message. Мисля, че това е перфектното име за това, което търсиме. И накрая завършва с нов лист от character. Сега в момента няма да изпадам в подробности какво точно означава този синтаксис. Просто приемете, че това е синтакса. Така се прави, ако искате да решим тази задача. В Advanced Topic със сигурно ще имате момент, в който ще бъде обяснено какво представлява лист. И какво мога да кажа вече тук? В момента, в който имам това нещо, то е Decrypted Jar, съм го изкарал, променил съм му стойността, аз мога да кажа следното нещо. Decrypted Message тук, точка, добавяме Decrypted Jar. Стана перфектно. Това е в момента, в който маската се дели на 0 без... Тоест, чарактърчето, ASCII кода му се дели на маската без остатък.
Да, обаче аз трябва да се взема и съответно тия, които не се делят на 0, които също се променят. По същия начин. Decrypted message .add decrypted char. Това сега в момента се изкушавам дали да не го дебъгна. Обаче се чуя дали да не взема да ви го нарисувам по някакъв начин. Може да стане много грозно, но ще се пробвам. В момента, в който този цикъл върти, да кажем, той идва тук, пита дали това условие е изпълнено. Ако е изпълнено, то ще дойде, накрая чете, ще дойде тук и просто ще се добави това нещо. Така, в момента, в който това нещо на следващото завъртане, примерно, ще дойде пак тук и ще попита това нещо дали е изпълнено. Тук ще му кажат не е изпълнено, тук не може да влезнеш и то ще дойде тук долу. И какво се случва в този момент? Като дойде долу, идва и се добравя този чар, който го смята от тук. На следващото завъртане идва и се проверява пак тая цялата логика отново. Идва насам, пита за тук ли съм, ако е за тук, добавя. Ако не е за тук, стана голяма мазаница, идва тук и добавя. Просто трябва да си го представите или да вземете да си го разпишете на листче и да видите какво се случва. Айде, за да няма такава мазаница, ще взема да направя с един бърз дебъгинг. Идваме тук. Това, което се случва, ето encrypted message .length е 19 символа. Няма лъжа, няма измама, както беше в началото показано. В момента decrypted letter, айде сега ще дебъгнем по малко по-интересен начин, е 0. Decrypted message от I също е 0. Decrypted letter mask, маската той вече си я знае отгоре, тя равна на 3. И дайте да видим какво се случва. F11, тези неща не се променят като цяло в момента, защото тъпара ще ги четем. F11, ето, decrypted letter е равна на 124. Що е? Защото е тая. Аре, защото е този пайп. Е този пайп, който го виждате. Той отговаря на 124 в ASCII таблицата. Идеално. Мисля, че това ви се изяснява в момента. Decrypted letter го към int, определено. И то казва, ти си 124. Идваме тук. 124 делили са на маската. Той ми казва, че май не се дели. Щом като не се дели, той идва директно в else. Ето. Идва в else. Decrypted char в момента няма нищо. Decrypted letter 124. Маската 3. Това в момента ще стане равно на каквото ще става равно в момента, в който прочете реда. Ето. Даже и сега няма никаква стойност в него. Като прочете този ред, тази стойност от тук ще дойде и ще я присвои точно и тук. F11, decrypted char, Y. Ого, перфектно е какво? Ето. Така. Еларе. Не се дърпай, не се срамувай. Така. И в момента
каунта на този decrypted message.at е 0, защото не е прочел реда. Като го прочетеш ще се добави. Ето. Аре, вече каунта. Той пък не се вижда така. Каунта му е единица, защото ние имаме добавена чарактърчето U. И в момента какво правим? Имаме принтирани U. В момента няма никой, естествено, защото не е прочел реда. F11, прочел е реда. Ето. И тук вече имаме някакъв чарактер. Сега, що U? Защото това нещо върви насам. Това е стрелката на живота. Така, следващото правилно ще е S, M или там каквото дойде. И ние ще дойдем и просто ще му кажем, ти сега ще се завъртиш насам. И то ще стане, тук отдолу би трябвало да стане така ФМ и така нататък. Ще го видите, сега то почти готово го виждам. Така, спрях дебъгинга. Общо взето ви стана ясно. Жалко за дебъгинга, защото исках да покажа някои неща. F5. Влезаме. F11. Това вече не стана ясно. Влеза, отпечатва го. И сега в момента се връща отново горе. Ето. Увеличава с единица. Encrypted length си я знае 19. И какво се случва в момента? Нищо, защото то не е прочел още този ред, който ни интересува. Идваме долу, прочита този ред и ето виждате, че decrypted letter се промени. Decrypted letter 119, това е съответно W, което, понеже аз такъв не му вярвам, ще дойда в ASCII-то, ще си потърся 119 и то ще му каже W. Вече му вярвам, че не ме лъже. Продължавам с F11. Това нещо пак ми се дели на 0. Беше фото. Следващата се дели. Идва тук. Прави се пресмятането. Decrypted char е T вече. Добавя го и излиза. Идва отново горе. Прави се апдейтите и сега в момента виждаме какво се случва. Decrypted letter от 119 стана на 102. И заветното, което се дели на 3. Така. Ето. Идва в момента тук. Сега ще се направи проверката. И ако е правилно, просто направо влиза направо влиза тук вътре и почва да смята. Дайте да видим. F11. Ето го. F11 и точно. Буквичката Т идва. Добавя си я с decrypted message.at console decrypt и ето виждате, че още преди да е излезнало от това условие е отпечатало буквичката. Смятам да справя с този дебъгинг вече, защото доста време ще ни отнеме, ако продължавам да дебъгвам чат по чат. Това нещо може да си го направите и сами, просто да го тренирате, за да ви е по-лесничко на вас, да схванете основната идея. И в момента, в който това нещо е приключило, целият този for цикъл се е извъртял колкото пъти на for не искам на for колкото пъти сте му казали, толкова пъти се е извъртял и в момента преди да изкарам абсолютно всичко, което ми трябва, ето, му казвам така. Листовете имат едно много готино свойство.
че може да им кажете точка reverse и те обръщат абсолютно всичко. Как се случва? Secret или как беше decrypted message.reverse и край. Повече не се занимавам. Изобщо не ме интересува for цикли, как ще върта, как няма да върта. То си го прави това нещо. И аз единственото нещо, което трябва да направя е какво? Да си кажа дали ще мога така да го извърта или не. Ако му кажа точката string, то ще ми каже, че малко не му се ще. И ако му кажа CW, я да видим това decrypted message, какво ще ми каже. Ctrl F5, викаме error, type void, да прав се, това не може да стане, що? Защото листа иска for each. Да минем през цялата колекция, защото, както ви казах, ние си имаме един лист, в който сме му добавили каквото си искаме. И както ви показах в предното упражнение, в предната задача и така нататък, трябва да му кажа един for each за всеки един от елементите тук вътре. Прави нещо. И какво ще прави? Ще ми ги печата. И така се случват нещата. For each. Колекцията ми е decrypted message. Ще му кажа... какво да му кажа? Decrypted jar. In decrypted message. Какво ще има? CW. Decrypted jar. Само че не искам да ги печатам на нов ред всеки път. Искам на същия ред. И когато свърша вече, да отпечатаме една празна линия. Ctrl F5, Software University. Това, което се очакваше то, реално нямаше чак толкова голям проблем. Software University. Сега ще го изтестваме и с другите. Само че преди да го изтестваме, дайте да направим един judge. Judge ще каже дали се движиме добре. Тук тази част, която е горната, няма да ви трябва. Така че трябва да минете нагоре по кода и където печатате, просто да го закоментирате. И да имате накрая една единствена линия, като по условие. Ето я. Даже не е тая, това не пречи. Даже вижте, ще остава. Да видим дали самия judge ще ни направи проблем. За това нещо идваме. Казвам архив състезания. 12 юли. Практикуване. Добре. For factors. Ето ги. Заветните точки. Взели сме си ги. Излезнали сме навънка. Изпушили сме 2-3 цигари. Изпили сме 2-3 бири. Перфектно. Тук сега в момента чисто нова задачка. Няма submission, няма нищо. Поставям си кода. Събмитвам. Изчаквам. Рефрешвам. И то ми казва 0 от 100. Що е? И аз идвам тук на Details. И то ми казва Programming Basic 2015. Бира. Пък ти ми даваш само Software University. Това е защото тук в началото ние си ги хардкорнахме. Сега това, което трябва да направим е да му кажем console readline и тук долу да му кажа същото. И да видим какво ще се случи. Ctrl-A, Ctrl-C. Идваме в Judge.
Ctrl V, събмитваме, хоп, 90 от 100. В този случай, честно да ви кажа, аз направо излизам, пуша една цигара и изобщо не се занимавам повече с тази задача. Обаче, като всеки луд програмист, определено ще натисна копчето Details, да това нещо какво се заяжда. И най-вероятно тук няма да пише нищо. Ще имате един 10 тест, който не ви работи. И ще ходим сега да си блъскаме главата, какво точно се случва. Така. Щото Decrypted char, защото какво се случва примерно, ви казах, ако тук, тук, реално, числата са повече. Нали? В един момент не е ясно дали ще е 3 цифрано, 4 цифрано или 5 цифрано. В момента на мен ми идва друга логика, специално за това как да си го решим това нещо. Обаче, понеже мина колко вече час и половина, ще искам само 5 минутки да изпуша една цигара, да ми се прави 3 главата и ще излезнем да видим дали за 10 минутки може да намерим някакво решение и да приключим с това нещо. Така, колеги, да се върнем пак на кода и това, което ми хрумна е, ще пробвам един трики момент, ако не стане. Това ще остане за домашно. Ако има някой, който може да го разбие това нещо, добре е дошъл, черпа бира. Ако не стане, за този, който измисли решение, черпа биричка. Това, което ми дойде на ум, е, че мога примерно тук да си направя един лист от тинтове и да пробвам да ги добавя в него, да не е от чарактери. Съответно виждате, че той тук долу не се мръща въобще, иначе ще да го подчертая. Реално чарактера и числото са почти едно и също. Що се отнася до символите на вашата клавиатура е едно и също. И тук в момента, за да не изкарвам число, ето. Айде, смятай да е. Да, той сега чака. Чака идиота. Така. Вземем си нещо. И виждате, че той тук изкара числа колкото си искаш. Просто трябва и тук да го касна към char, за да може да си изкарва съответно чарактърчетата, програмен basic и така нататък. Ако сега ще видим дали ще сработи, прословутия juge, пускаме, събмитваме, рефрешваме и пак 90. Явно това нещо ще остане за домашно, за този, който успее да разбие секрета encryptнат меседжа на детектив Боев, ще си спечели една биричка. Просто в този късен час вече не ми се мисли откъде може да мадем нещо, така че най-вероятно мога да ви подскажа, ако искате тук, където просто цепите стотици, десетици и единици, може би това нещо няма да е лошо да е в един while цикъл, примерно, където вътре ще се случва някаква логика, съответно, и по този начин ще си ги изличате тия неща, нали? Защото ако тук има някакво 4-цифрено число, правилно като 1234 или нещо друго, тая логика в момента, която сме избрали, просто не върши работа. Най-вероятно може и да е заради това, обаче сега няма да ви губа
времето да пише на ново while цикли и така нататък. Ако някой изкочи с добро решение в събота, ще се радвам. Ако може и по-рано, също ще се радвам. Радвам се, че ме изтърпяхте и този път. Надявам се да съм бил полезен с тази задачка. Тук в момента моят съвет е просто се разписвайте за ваше удобство, какво се случва. Тия неща в момента, които са коментарите, изобщо няма да ви спъне чак толкова, ако успеете да се разпишете някакъв ред, с който просто се помагате и виждате докъде как ви се случва логиката и дали въобще успявате да получите част от отговора, който се иска от вас. Най-вероятно и тия неща, не най-вероятно, предполагам, че на изпита тия неща може да ги няма точно тия примерчета и ще ви е малко трудно, ама съответно то input и output със сигурност ще си го имате да се ориентирате и не знам, като отидете на изпита, вие ще отидете с ваши решени задачи, така че не е лошо във вашите задачи, които сте решили, да си имате някакви коментарчета, като примерно тук правите някаква логика и това да си го разпишете и да го знаете какво точно се случва точно в ATR 2, които са отдолу. Ще ви е удобно, като си четете кода и да знаете точно това парче блок какво прави. И можете с един простичък Ctrl-C, Ctrl-V да си заимствате логиката, да си я пуснете във вашия код и да я нагодите според това, което се иска. Освен да ви пожелая всичко най-хубаво и до следващото видео, чакам предложения, съответно вече знаете Softuni, само че се пише с Facebook. Аре, този грозен Facebook. Softuni, Теренци Пловдив. И следващото нещо, което ви трябва е softuni.bg/форум. Там може да задавате въпросите. Желая ви всичко най-хубаво и отново благодаря, че ме изтърпяхте. Желая ви всичко най-хубаво.